се влизаше в схватки и в битка с другите народи, които воюваха против Божия народ. Словото на Бога казва в 19 стих от 2 книга на Царете, 5 глава, че тогава Давид се допита до Господа да отида ли да воювам срещу филистимците или не. Той попита още: ще ги предадеш ли в ръката ми? Господ му отговори: излез, защото със сигурност ще предам филистимците в ръката ти. Трябва да ви кажа, че Давид в този случай беше най-щастливият пълководец. Той знаеше предварително резултатът от още непроведената битка. Аз бих искал да бъда много да бъда такъв човек, да знам събитията преди те да се случи. Бог да ми каже: така ще се случи, и аз просто да бъда спокоен. Че кой не би искал да бъде такъв пълководец, като Давид? Той излезе да воюва, знаеше предварително какво ще стане. И това неговото знание беше с щастлив край. Ще спечелиш битката. Ще ги победиш. Аз бих отишъл на такава война с песен и радост. Когато знам, че предварително ще спечеля. Но кажи на човека, който е до тебе: не винаги Господ казва неща, които са ни приятни. В случай това беше приятно за Давид. Но ние знаем, че в други случаи имаше заповед да не го прави. Който не се слушаше в Божия глас, губеше. Нека да продължим. След 22 стих в 5 глава се казва, че отново филистимците, след като получиха един добър урок и бяха победени, отново дойдоха. 23 стих, Давид отново се допита до Господа втори път. И тогава Господ му каза: не излизай. Първи път му каза: излизай, и сега му каза: не излизай. Да кажеш на един, който е свикнал да побеждава, сега не излизай. Той вече е свикал армията, те са наточили копията, сабите готови да секат, искат лесна победа. Обаче изведнъж Бог им казва: не излизай. Колко пъти сме били в покруса? Викаме към небето, Бог казва: не. Някой казва: да, аз не му чух гласа. Искам да ви кажа, че тогава, когато за дълго време Бог мълчи, просто приеми, че ти е казал не. Амин. Някои хора се молят по 15 години Бог да им каже нещо, и Бог мълчал, и те мислят, че Той няма сили да им каже. И приеми това за не. Престани да се моли за нещо, за което Бог не благоволява да ти отговори. Понеже ние сме кръстени със Святия Дух, искаме непременно Бог да ни говори и винаги да ни отговори положително. Обаче не е така. Моли се един път, два пъти, три пъти. Пости един път, два пъти, три пъти. След това се примири с Божията воля. Кажи на човека, който е заспал до тебе: примири се с Божията воля. Обаче какво забелязваме в нашите среди? Някои хора от тази църква, като не получат ясен отговор от Бога, нека да ти бъде според искането, напускат тази църква и отиват друга. И търсят пророци. И търсят, докато намерят някой, който им пророкува. Ще ви бъде според както иска. По-голямата част от вярващите обичат тези пророци, които отговарят: ще ви бъде според както иска. Но искам да ви кажа, че в повечето случаи Бог казва не. Запазете и отдайте правото на Бог да ви казва не. В един случай Той каза на Давид: да, излез. Веднага след това му каза: не излизай. Кажи на човека, който е до тебе, ако дълго време се моли за нещо, разбери най-сетне, че Бог, който е много нежен и толерантен, много елегантен, никога не използва грубост. Той няма да ти каже, както обикновено така отговаряш на съпруга си или той на тебе: айде стига си ми до дявола, няма да ти кажа. Или няма да ти отговоря. Бог не отговаря така, Той просто мълчи. Той не е като хората. Той няма да се занимава с твоята етика и да търси
учтива форма на отказ. Неговия учтив отказ се състои в неговото мълчание. Когато за дълго време небето мълчи, просто се смири и приеми Божията воля. Аз не съм съгласен. Искам винаги Бог да се съгласява с моята воля. Искам като се замоля, защото ме боли стомаха, веднага да ми мири. Говоря за себе си, не за други хора. От моята лична опитност. Искам, понеже често ме боли главата и изпадам така в много тежки състояния, като каже Господи, нали знаеш, утре имам църква, моля ти се, главата ми веднага и той веднага една вълна да мине, всичко да изчезне, аз да бъда като 18 годишно момче, макар че съм 67 години. Че не става. Тогава какво ми остана? Да се взърда на Бог и да кажа, какъв си? Ти не отговаряш на моите молитви. Ти не се съгласяваш с моите нужди да ги разрешаваш. Познавам едно дете и то е моето. „16 години, брат. Знаеш случай. Никога не съм чул да роптае за ситуацията, в която е. Никога не я чух. И трябва да ви кажа, че в личен план съм най-доволен от това. Друго не успях. Но в лицето на моята голяма дъщеря виждам един християнин. Не съм я виждал повече от 10 години. Нито веднъж не я чух да каже: татко, обясни ми, ти си пастор, защо това се случи на мен? Веднъж не ми е казала по телефона: тате, Господ ме е забравил. Веднъж не ми е казала: Господи, тате, Бог няма ли милост за мен? Правилно каза, брате. Бог не обича лигавите християни. Има ли лигави войници? Примири се с Божията воля. И тогава Господ му рече: когато